Роден съм някъде в средата на нищото и някъде малко след средата на 20 век, по време на луната, когато езерата топят ледовете си и когато вече са цъфнали дърветата. В другата България, в която пораснаха крилата ми, в тая България сме по-малко, ама сме от висока класа. И когато Pink Floyd бяха измислили и записали албума The Wall, стената, аз вече знаех какво искат да кажат, без да съм чул песента. Знаех, че стената я има, знаех, че винаги ще я има и знаех срещу какво ще се боря, къде ще си пия главата. На стената от едната страна са калашниците, от другата страна са китарите. И аз винаги ме е влечала от другата страна, от към китарите, защото предпочитам Фендер пред Калашников, ако трябва да избирам. Слава Богу, имам този шанс да избирам. И още тогава си избрах китарата. И тя ме спасява до ден днешен. Така започва това пече. Още като ми пораснаха крилете и веднага си стегнах куфара и през 80-те години даже получих договор за Норвегия с една групичка Universe Show Band. И хукнахме и си мислех, че никой няма да се върна. Но ме върна любовта, върна ме това, че срещнах жената на моя живот. И не съжалявам, защото се случи това, което милиони хора по света искат да им се случи. Да срещнат човека, с който да живеят, да си преживеят весело и хубаво дните, независимо от коя страна на стената си. Така че любовта спасява в такива моменти. И понеже повярвах и си мечтаех, и то се случи. Преди 20 години, като падна стената, изобщо не си представях, че ще мога да ходя свободно из Европа, без виза, без паспорт специален, само с личната си карта. Не си представях, че ще имам мобилен телефон, интернет, такива комуникации. Ерик Клептън още преди да си издал албума и аз вече ще го имам. Не съм си представил такива работи. Мислех си, че да има банани по магазините, бензин и цветни снимки и да хода до Петрич без открит лист. Аз започнах с барабани още в техникума и Rolling Stones ми взеха къла още в прогимназията и бях разтурен с блус и рок-н-рол. Завърших техникум по автотранспорт, понеже пък ми тече бензин в жилите и много обичам таратайките. И се фанах на бачкане в сервиза на такситата, бачках си монтьор и събирах бригадата. Около Волгата имаше и стари Волги и те имат има различни части.
с най-различни звуци и само ги строявах и всички свираха и си правихме музика върху калниците. И защо музиката ми беше мечта и си оставам автомонтьор, защото живота ми е на път и бус Русинант, който е нашия втори дом, нашия бус, който ни превежда през цяла България и Европа, трябва да се поддържа и даже много често ръцете са ми изцапани с масло. Обичам да си цапам ръцете с масло. Монтюрлъка и блуса са свързани като близнаци. Не могат един без друг. Цяла сутрин се набирам